Здравейте хора, аз съм ProPlay и както виждате днес ще изтеглим победителят от нашата Minecraft томбола, която аз обявих в сервера Globalcraft. Сега ще поставим линк към клипа, ще заредим сега коментари като всеки път. И да, ето 19 коментара в една страница, много малко записали се има. Очаквах да са повече, но така е, какво се прави. И сега само да махна тия прости тук, които почват да мизат, сори. Така, Random Pick Winner цъкам и сега ще видим кой е победителя. Запис Donguis Pro. Dongo the Best, нека видим. Чай, само това го махна тук. Значи, трябва да се абонира за мене. Да хареса клипа, май беше. Ето, абонирал се. Сега видим видеоклипове. Видеоклипа май не трябваше да го харесва. Значи, сега трябваше само да напише запис. Еми да, ти си победител от моят томбо, ето го. Dongo the Best. Трябваше само нали да се абонира за мене и да не трябваше да харесва клипа и трябваше да напише запис и името, скайпа, ще се разберем сега с него. Сега ще му пиша налично. Даже. Тук. Пращане на съобщение. Само да зареди. Така. Сега ще го напишем. Това ми се само напиша. Сега. Да се разберем там с него. За наградата. Здравейте си, победителят от томболата в сървъра Globalcraft, честито. Пиши ми на Skype 2.0.4 за наградата. И добре, изпращане. Съобщението е изпратено и да. Това беше тази томбола. Изтеглихме победителя. Сега може с тази томбола с още 2-3 клипа да обявя още една. И някой друг сигурно ще спечели. Това бе всичко от мен. Надявам се да ви хареса. Ако ви хареса, очаквайте още томболи, не се сърдете и до скоро.